Изграждането на липсващата енергийна инфраструктура в Западните Балкани бе заложено като приоритет по време на българското европредседателство, припомни Теменужка Петкова. Затова е много важно региона да диверсифицира своите маршрути за доставки на природен газ. Стъпка в тази посока е изграждането на интерконектора България-Сърбия. Този проект придобива изключително голямо значение с оглед реализацията на интерконектора Гърция-България, тъй като той ще даде възможност за реална диверсификация на източника за доставка на природен газ не само за България, но и на страните от нашия регион. Що се отнася до връзката България-Гърция, министър Петкова посочи, че предстои през декември страната ни да подпише договор за неговото финансиране. Към настоящият момент проектът е в своята решаваща фаза. Финализират се обществените поръчки за избор на доставчик на тръби за проекта, за избор на инженер-консултант, за избор на строител на проекта. Беше преодолян един много важен етап. Тук двата регулатора на България и на Гърция също се справиха отлично, свързан с това проекта да получи изключение от правилата за достъп. Към настоящият момент работим по подписване на договора за финансиране с Европейската инвестиционна банка. Остават детайли за доуточнение и се надявам в началото на декември този договор да бъде факт. Интерконекторът България-Гърция е определен от Европейската комисия като един от 7-те най-важни приоритета за Европа в областта на енергетиката.